Здравейте! Казвам се Илияна и съм собственик на агенция за сериозни запознанства на семейно ориентирани хора в София Diamond Love. Ако понякога се питате дали сте готови за нова връзка, ето 3 въпроса, които ще ви помогнат да си отговорите. Пуснали ли сте миналото? Забравили ли сте бившия? Имате ли все още общи снимки в телефона? Ревнувате ли го? Сещате ли се за него? Втория въпрос, който ще ви помогне да разберете дали сте готови за нова връзка, е дали сте готови да споделяте. От свободното време до дистанционното на телевизора. И третият, имате си свои цели и търсите човек, с който да споделите живота си, а не просто компания за Netflix. Ако сте на вълна за нова връзка, ние сме тук за вас и сме готови да ви запознаем с хора, които също са готови. За да откриете заедно с нас щастието, да откриете споделени моменти и човек, с който да сте в всички приятни и останали случки в живота, които предстоят. Защото живота е прекрасен и още по-прекрасен може да бъде, когато е споделен.